Американският президент Барак Обама удължи с една година санкциите срещу Русия, въведени през 2014 година, заради окупирането на Кримския полуостров и водената от Москва политика в Украина. Това съобщават руските медии. Действията и политиката, на които отговаря този указ, продължават да представляват необичайна и извънредна заплаха за националната сигурност и външна политика на Съединените щати, гласи част от разпоредбата на досегашния да глава на Съединените щати. Междувременно, наследникът на Обама, Доналд Тръмп, обяви, че възнамерява да запази санкциите срещу Русия по незаизвестно време. Това става ясно от интервю на милиардера за Wall Street Journal. Той обаче иска да работи с Москва и е готов да свали санкциите незабавно, ако Русия си сътрудничи с Съединените щати. Това би станало, ако Москва помага на Вашингтон в борбата с тероризма и постигането на други важни за Вашингтон цели. Ако се разбираме и ако Русия наистина ни помага, защо да има санкции, коментира Тръмп. Той изрази и надежда за среща с руския президент Владимир Путин. Междувременно стана ясно, че разузнавателната комисия на Сената на Съединените американски щати ще разследва имало ли е кибератаки от страна на Русия по време на изборите за Белия дом. Твърди се, че Москва е повлияла на резултата в полза на Доналд Тръмп. Комисията планира да проведе изслушвания на старши представители, както от администрацията на новоизбрания президент Доналд Тръмп, така и от администрацията на досегашния държавен глава Барак Обама. Ще бъдат проверявани всички връзки между Москва и хора, участвали в кампаниите за президентските избори. Самият Тръмп обеща доклад по въпроса до 90 дни.